Здравейте, хора! Аз съм Кукнове. Как се виняли днес заглавието, ще играем Brawl Stars с Валери БГ. Валери БГ и Мелих Геймс. Добре, бе, давай си рей. Тъй. Чакай, не говорите един през друг, защото се чува гадно. За първи път, хора, си говорим така, докато правим клип. Пишете долу дали е добре аудиото. Да, бе, почнахме. Добре. Пак е 4 от 6. Нищо, да чакаме малко. Аз спра на пауза. Ето, и най-накрая тръгна. Искате ли да вземем тази звезда и да се крием долу в ъглите? Елате с мене. Мелих май го видяха. Не, стой там. Или е тук. Ма не, зад стената е по-добре. Дай да справим купон. Хора, дали ще се получи това, бе? Не, стига мърдахте, елачи баш тук. Та си идва. Не се мърдайте. Нищо, елачи тук. Стойте. Ай! Чак ми лагна. Стойте, елачи. Мелих, ела, бе. Елачи насам. Този го изядох. Не дей, ще те уби той. Хора, вижте каква е тази победа, направо. Нямам думи. То Мелих трябва да ни умира. Гачи победата. И ти съм старплер. Много добре. Дайте пак още едно. Или малко джемграб. Айде. Мокни, бе. Мелих, играй пам. Мелих, може да играеш пам. Защото е... Или Мортис. Мортис, ама не го игра джемкерър. Вало, ти си джемкерър. Мелих, играй като агро. То вече отначало пуска само по един джем. Валио, стой по средата, аз съм вляво. Вече не е долу. Се пазя. Ей, Валио, ту си на 200. Имам улт. Брока умре.
Не мога да го убия. Вземи ги. Ай, Брока! Брока! Идвам! Устай ги! Двори ги занимавай. Вало, вземи едно. Ай, бихме ги. Не дейте да говори, че... Не дейте да говори, че един през друг, защото се чува гадно. Дайте пак. Мелих, ти си... Валери. Аз отивам в ляво. Мелих вали отдясно. На един удар ми е. Тия май до сега не са си включвали играта. Или много тежко им лагва на тез май. На тез много им лагва. Имам и егачи късмета. Те са ламери. Мелих, кой левел че е Мортиса, бе? Ако го дигнеш на 10, ще е много силен. Уби го този. Браво. Нищо. Много ме дразни, че Спайк има малко хилт. Да. Да, още една. Спайк има много малко кръв и то е много гадно. Момчета, какво мислите за апдейта да въпитам? За апдейта. Чакай, спокойно. Всичко е под контрол. Наспамих си ауто има. Полека, защото си на един удар. И аз не те видях, че умря. Тук паднахме. Мелих Пайпера! За малко да я убия. Аз почти ще дигна левел. Не бе, тук е по-добре.
Ама там е 50 на 50. Това Пени, бе! Ти лут ли си? Абе, мощният с Пени на Бро Бол, бе! Мелих, че... Аз да съм Франк, че ми е 8 левел. Моля вас, стегнете се, какъв дай на майко, бе! Играй Морчис или Дарил. Тогава аз съм Спайк. Така. Те горе-долу добре. Мелих да е болкерия. Аз ще ги контролирам, само ще ги стрелям отдалеч. Дей, че отива за топката. Еми... Колко ти имат Феникс компот ли да им отворят? И аз не знам, тя мина през мене. Не отивайте в началото за топката, ми се пазете. Ми трябваше, ама... Ей, стига, бе! И то са ултимат. Идвам. Мелик, дръж. Валю, дай ми. Защото е на малко кръв. Спокойно. Защото беше на малко кръв. Еми нямаш кой. Дайте джемграб. Дигнах левел. Ще играем джемграб. Мортис! Ари, те става. Той не ще да играе с Морти, защото ще губи много купи. Че той моя спайк е 500 купи, бе. Да, бе. 120. И то почти едно и също. Аз почти убих. Браво. Може да са хилниш. Хилни са. Убих Пайпера. Давайте. Няма бе, се хилниш. Аз за малко да убия Пама.
Докато дойда, брати, направо ми разкатаха играта. Няма! Валю, ела вдясно да валим. Аз докато отида и ме убиват. На малко са! Ама аз се ги оставям на малко и не мога да ги доубия. Аз ги оставам се на малко. Имам супер, давайте да ги атакнем. Пайпъра на 120. Пайпъра е на малко. Ние ще поприключваме клипа. Първо да питам момчетата като за края. Тихо малко. Момчетата като за края да ги питам какво мисли за новия апдейт. Лошото е, че бъфнаха пам, не, нърфнаха пам. Лошото е обаче, че всички бяхме свикнали така. Обаче много добра опция с това трай, когато можем да пробваме броулърите. Да. Хора, ако ви е харесал клипа, палчета нагоре. Абонирайте се за на трумата канали, за моя Коки БГ, за на Валери БГ и за на Мелих Геймс. И цъкнете камънката, изберете опцията всички, за да получавате известия, когато скача всеки един мой клип, хора. И скоро. Чао, чао.